Здравейте! В това видео ще ви представим билката невен, неговото лечебно действие, както и как да си приготвим чай и мехлем от него. В народната медицина се използва цялата надземна част на невена – цветове, стъбла и листа. Трябва да се бере обаче при силно слънце, тъй като тогава лечебната му сила е най-голяма. Цветовете на невена имат предимно външно приложение. Мехлемът с невен се използва при трудно зарастващи рани, инфекции на ногтите и язви по краката, разширени вени, подутини от измръзвания, както и помага при гъбички по краката. Лапи с невен се използват при навяхвания и изкълчвания, абцеси, контузии и изгарания. Приеман вътрешно под формата на чай, невенът се препоръчва при леки стомашни колики и болезнена менструация. Приятният цвят на растението го прави любима съставка в много чайове. Чаят от невен има също така положително въздействие върху организма при язва на стомаха, високо кръвно налагане, жълтеница, кръв в урината, а и като успокояващо средство. Жаборенето с отвари от невен се препоръчва при възпаление на устната легавица. Чай. Залейте една чайна лъжица цветове от невен с една чайна чаша вряла вода. Прецедете след 10 минути. Пийте по една чаша 3 пъти на ден. Студен вид използвайте за гаргара. Мехлем от невен. Счукайте в хаванче 2 шепи свеж цвят от невен. Накиснете в гореща вода заедно с около 50 грама натурално млечно масло и бъркайте сместа непрекъснато 20 минути. След това прецедете през марля и оставете да се охлади. Поставете в стерилен съд и дръжте в хладилника. Въдете от хладилника половин час преди всяка употреба. Имайте предвид, че невенът, както всяка билка, може да навреди на организма ви в прекомерни дози. Ако видеото ви е било полезно, ще сме благодарни, ако го харесате. Поздрави от екипа на здраве-bg.eu